години. Така че няма почти никакъв опит при жените, младата италианска гимнастичка. Да кажем, че има три отличия от световното първенство за девойки, три сребърни медала. Да, но все пак програмата на жените наистина е много по-различна, така че тя има достатъчно време, твърде млада е, за да навлезе добре и през жените, през този олимпийски цикъл и през следващия. Йоанна Магапу, представителка на Гърция. Обаче, така доста скромно заложени елементи, но чисто изпълнение на младата гръцка състезателка. С обръч ще играе представителката на Италия, Милена Балдасари. Сега една от звездите.